Здравейте! В понеделник, часът е 17.30. Вие гледате на живо студиото на телевизия Черно море. Предаването Европейска Варна. Аз съм Тетяна Кисьова. Днес темите в изданието са няколко. В първата част ще чуете областният управител Тодор Йотов с коментар по темите за свлачният район на почивка, какво се прави в момента, какви действия се предприемат до края на седмицата. Там трябва да бъде разчистено и пътят отново да бъде отворен. Негов е и коментарът относно състоянието на язовирите към момента в областта, както и какво се случва с техническата обезпеченост на изборите в областта. И още професор Валентин Плетньов, с очаквания директор на Регионалният исторически музей във Варна, с очаквания за предстоящият летен сезон, както и какво се случва с откритите археологически обекти след нелеката зима. Подписа се днес икономическа зона острова в Варна. Подробности по тази тема след минути. До края на седмицата движението в свлачищния район, в дясно от завоя на северния вход на крайбрежната алея на почивка, ще бъде пуснато отново. В момента там се разчиства, преминаването е забранено и се контролира от полиция. Разчистването на свлачището от ската на Приморски парк в района в дясно от завоя на северния вход за крайбрежната алея до Буна 4 е крайната мярка, която се предприема. Това място няма нужда от допълнителни средства за финансиране, защото това, което се прави сега, е крайната мярка, именно премахване на свлачището. Това е една доста голяма земна маса, която е върху две скални козирки. Тези скални козирки ще бъдат очупени и повече в този район свлачище няма да има. Това заяви господин областният управител Тодор Йотов за предаването Европейска Варна. В момента се премахва надвисналата пръст, камъни и скални отломъци. Избрана е фирма, която разполага с необходимата техника. Както ви казах, във втората част ще чуете и коментара на професор Валентин Плетньов за предстоящото горещо археологическо лято. И островът под Аспаруховия мост ще бъде превърнат в бизнес зона. С помощта на държавата ще бъдат привлечени инвеститори от сферата на високите технологии. Меморандум за това беше подписан между Община Варна, Национална компания Индустриални зони и Транзитната търговска зона. Целта е привличане на инвеститори и създаване на зона за развитие на високи технологии. Подобни проекти с съдействието на Националната компания Индустриални зони, която е собственост на Министерството на икономиката, вече са реализирани в София, Бургас, Русе, Видин и Свиленград. Мястото на островната промишлена зона под Аспаруховия мост ще обхване терени около 350 декара, общинска, държавна и частна собственост. До момента в инфраструктура и материална база на дружеството, разположено в островната зона, са вложени над 2 милиона лева от частни инвеститори, средства без нито един публичен лев или средства по европроекти. Преди десетина години транзитната търговска зона е давала работа на 160 души. От разкритите през годините 7 производства в момента не функционира нито едно. Започваме по сценарен ред. Сега ще чуете коментарът на областният управител за дейностите по разчистване на свлачището до Буна 4. Предстои теренът да бъде отворен до края на седмицата, както и какво се случва с язовирите след падналите дъждове и как протича техническата обезпеченост на изборите. Господин Йотов, какво е състоянието на този участък? Какво показват експертизите и какви дейности трябва да се предприемат, за да не се застраши туристическия сезон? Както виждате, намираме се в участъка между северния подход към крайбрежната алея и четвърта буна, който с заповед на кмета на община Варна от петък е обявен като зона за забранена за достъп. Дори нещо повече, с негова заповед е обявен за бедствено положение. Виждате поради какви причини. Надвисналата пръст, камъни, дървета са опасни за хората, които преминават, които се разхождат, които спортуват. За автомобилите трафика е доста сериозен. Предприехме тези действия, за да можем да спасим, както вие казахте, туристическия сезон, да не стане това нещо през месец юли, когато
Вече се очаква още по-силен да стане трафика. Действията, които предприехме с моя заповед, е създадена междуведомствена комисия за оценка, в която влизат представители на регионална дирекция противопожарна безопасност и защита на населението, регионална дирекция на полицията, геозащита, община Варна, областна администрация. Виждате едно доста стабилно представителство, което да направи експертиза и да вземе решение какви мерки трябва да се вземат. Веднага на следващия ден, в петък, служителите на регионалната дирекция противопожарна безопасност и защита на населението изсякаха всички дървета, които пречат на машините после да влязат в района и да започнат да работят. В момента премахваме надвисналата пръст над пътя, камъни, скални отломъци и в края на тази седмица вече ще отворим движението. Кога очаквате междуведомствената комисия да излезе със становище? Тя вече излезе със становище. Становището е от четвъртък, 16 март. Становището е препоръчване на кмета на община Варна да издаде заповед за обявяване на бедствено положение в този район между четвърта буна и северния подход на Крайбрежната алея. Да се предприемат мерки за недопускане на инциденти. Свлачището да се премахне физически. Виждате, вече се работи усилено. Аз съм издал възлагателна заповед за работа на регионалната дирекция противопожарна безопасност и защита на населението, на една фирма, която разполага с специализирана техника. Не може всеки да влезе тук и да го виждате колко е стръмен и опасен наклона. Това са специализирани машини, багери с доста дълга стрела, които могат да свършат необходимата работа. Създаден е режим гражданите да не преминават и така да има някакво препятствие, защото знаем, че в България обикновено много-много, нали, хората не обичат да се съобразяват. Има любопитни хора, това е може би което ги привлича, да видят какво става, а всъщност и ние в момента с вас сме изложени на опасност, точно под свлачището сме. Сложени са указателни табели на кръговото движение на четвърта буна и на подхода горе от към кръговото движение на почивка. Освен това има физически прегради на самата алея, постове на полицейски постове. Така че не допускаме гражданите да преминават в района именно заради тяхната безопасност. Има ли визия за перспективата, кой трябва да го укрепи, колко средства, как ще бъдат поискани от държавата? Точно това място няма нужда от допълнителни средства, защото това, което ще направим сега, ще бъде крайната мярка, а именно премахване на свлачището, тъй като това е една доста голяма земна маса, която е върху две скални козирки. Тези скални козирки ще бъдат също отчупени и повече в този район свлачище няма да има. Успяхте ли, откакто взехте поста, да обследвате и да проверите състоянията и на другите свлачища в областта? Вие сама разбирате, че това нещо е невъзможно да се направи за един месец, но това нещо планирам да го направя след изборите на 26 март. Предвиждам да обиколим заедно с експерти от областна администрация. Те вече са подготвили надлежен списък с всички тези потенциални обекти. Наред с това имаме и проверки, които ще извършим по язовирите. От този дъжд, който падна вчера, язовир Лешница преля. Така че имаме доста работа, която трябва да свършим през следващия месец. Казахте, че е преляло. Какво е положението в момента там? Положението е нормално през преливника, но за съжаление този преливник е компрометиран през доста сериозния дъжд, който се е излял през 2015 година, когато той е разрушил този преливник.
Има проект за ремонт и възстановяване на преливника на язовира в рамките на 700 000 лева. Кандидатстваме пред Междуведомствената комисия за бедствия и аварии и от този фонд да бъдат заделени средства за възстановяване и ремонт на преливника. А иначе състоянието е стабилно, източваме язовира и няма опасност за хората, които живеят в село Гроздьово. Да използвам присъствието ви тук, подготовката за изборите. Какво се случва към момента? Готови ли сме за 26-ти? В събота на 19-ти получихме бюлетините от София. Раздадахме бюлетините на 11-те общини и 5-те района във Варна. Бюлетините вече се намират в общините. Те се охраняват от органите на полицията. Днес получаваме избирателните списъци и ще бъдат във вторник раздадени и те на общинските комисии. С това приключва общо взето цялостната предварителна организация за изборите. Раздадени са методическите указания на секционните избирателни комисии, бюлетините, чувалите, където ще се събират бюлетините, кутиите, които ще бъдат изрязъците. Общо взето цялата техническа осигуреност на изборите вече е минало. В края на нашия разговор, кой е крайният срок, до който тук трябва да се разчисти и вече свободно и спокойно да се преминава? Аз се надявам времето да не ни изиграе лоша шега. Но аз лично, като гледам с какви темпове работят специалистите от фирмата, която сме наели, считам, че до четвъртък ще завършим и ще успеем в рамките на обявеното от кмета на община Варна частично бедствено положение за този район да бъде отменено и да можем да отворим пътя за гражданите на Варна. Очаква ли ни горещо археологическо лято? Какво е състоянието на откритите обекти във връзка с ниските температури и снегове лежите тази зима? Какво предвижда бюджетът на археологическия музей по отношение на археологията? Над 30 инициативи, концерти на живо, например, ни очакват в Римски Терми. Очертава се едно изключително интересно лято. Вижте. Професор Плетньов, какво е състоянието на откритите обекти след зимата? Състоянието на откритите обекти, които основно които поддържа Варненския музей, са Аладжа манастир и Римските терми, големи и малки Римски терми. Положението с Аладжа манастир не се е променило от миналата година. Защото миналата година, както е известно и на публиката, и туристите, които идваха горе, и на самата община и на нас не е известно, че една голяма скала надвисна точно върху стълбищата, където бяха пешеходните, което е пешеходният подход всъщност. Наложи се с средства, тогава поискахме пари от бедствия аварии и ни отпуснаха, както винаги. Поискахме пари от общината, там вече не бяха заложени такива бюджета, което е нормално. И накрая се наложи да изтегля пари от фонда за разкопките на музея, които трябваше да провежда, за да укрепим скалата. И така 4-5 месеца музея беше затворен на Аладжа манастир, но там положението се подобрява. На термите е малко по-сложна установката. Там има няколко слода, които са подпрени по един много първобитен начин още от 80-те години от НИПК. И които поради средствата, с които разполагаме, не са така направени в подходящ вид. Но така или иначе тези дървени конструкции започнаха да гният, сводовите започнаха да се рушат, да се разрушават. И спешно поисках тази година средства от община Варна през декември и в новия бюджет са отпуснати за аварийни ремонти и аварийни дейности по двата обекта и на сума от 100 000, която вероятно ще стигне до пролета да бъдат направени. И в Аладжа манастир в момента дейностите текат. Аладжа манастир до месец някъде ще бъде вече в чудесно състояние за експлоатация и за посещение на туристите. Термите в момента специалисти от НИПК съм възложил на специалисти от НИПК София архитекти да направят едни спешни реставрационни проекти за освояване на тези пари за няколко слода. И това са сводове на залите, където има най-голямо движение на хората, особено от гражданите и туристите, които посещават концертите, които от миналата година започнахме да направим на Римски терми.
с госпожа Даниела Димова. Тази година ще има около 30 концерта и не само от нея, с нейни формации. Ще има и така, представители на джаз фестивалите, тук участници, театрални спектакли, представящи Андреев и така нататък. Но тези сводове особено трябва да ги укрепим. Сега в момента с тези средства, освен че ще укрепим сводовете, започваме подготовка за съвременяване на един проект за римски терми, който е направен още през 1989 година, който трябва да се осъвремени и да бъде отново авторизиран от НИПК София, с който проект ние да участваме в този генерален проект, който се очаква да влезе във Варна и който община Варна трябва да бъде бенефициент за музеите, за националните археологически паметници в града, включително манастирите, християнските манастири Джанавара, Караштике, Наладжа манастир, базиликата. И тъй като сумите за тези участия, тези проекти, бенефициентските програми, последната бенефициентска програма, впрочем, тъй като там е около 9 милиона и 670 хиляди лева е максималната сума за участие, биха могли да се включат и термите като национален паметник и които да бъдат направени поне веднъж завинаги в една добра ситуация, преди да преминем към проекти за тяхното покритие евентуално. Така че се надявам тази година това нещо да бъде свършено, да сме готови с проектите. В момента община Варна трябва да обърна внимание, че община Варна ми е отпуснала 80 хиляди лева целеви за обявяване на проекти, за проектирането на тези паметници, защото все пак трябва да се участва с някакви проекти. В момента група архитекти правят пуповете на обектите и ще бъдат възложени три за трите обекта, Караштике, епископската базилика и Джанавара, да бъдат направени идейни проекти със стойности, за да може да участваме в проектите. Като бенефициент трябва да бъде задължително община Варна, тъй като общините са бенефициенти по тези програми. Какъв е бюджет заложен за археология тази година? Тази година се очакват средства основно от... има заложени средства за така минимални, както всяка година, около 30-40 хиляди за археология, но става дума, че ние всички колеги, които работят, участват в програмите на Министерство на културата за финансиране. Миналата година под средствата на музея почти не сме пипали. Аз ви казах, че тези средства ги дадохме за реставрацията на Ладжа манастир. Почти всички колеги в Варненския музей работят с целевите пари, които се отпускат от Министерство на културата, което е много хубаво и много голямо перо, което спестява доста средства на музеите. Почти всички обекти, включително и обекта на нос Светия Танас в Бяла, на колегата доцент Йотов, и той получи финансиране. Аз получих финансиране за Петричка Лей за Ексеноград, колегата получи Минчев за Джанавара. Така че общо взето с средства на музея се купаха само няколко обекта, които са в праисторията. Предстоящия туристически сезон споменахте за събитие на открито в римски терми. Там ли е така бъдещето, близките години? Аз бъдещето така, защото вижте, тази един обект, който трябва да се поддържа много сериозно, и парите, въобщето, които ги вземем оттам, отиват за неговата поддръжка. Тъй като се продават билети навсякъде. Но тези обекти трябва да се раздвижат така, че да стават ни културни средища, защото сега общината е направила осветлението на двата обекта, на малки големи терми, направи се нощното осветление, ефектно осветление, но това хората причата да влязат само да гледат руините, надали е най-удачното. А и нищо по никакъв начин не се влияе от концертите, примерно не влияят по никакъв начин на самата структура или на самите обекти. Така че по-добре гражданите, пък и сцените, откритите сцени в града не са чак толкова много. Като изключим летния театър, примерно и там, как се каже, Чурупката ли беше в морската градина, в Раковината. Това са, значи, Варненският археологически музей със своя двор е един от най-важните такива летни сцени. На това място във Варна ще бъде проведен джаз фестивал отново. Вероятно ще бъде проведен фестивал, организиран от новия директор на Националния театър, от Мариус Донкин, театър под звездите. Отделни концерти ще има в двора на музея по линия на Варненско лято. Ще има няколко концерта с музика, музикалния фестивал. В римски терми ми споменах, че има около над 30 концерта ще бъдат. Оперни спектакли ще има там, концерти, младежки спектакли ще има от Кипър, доколкото се спомням, заявките са в момента. През джаз фестивала Варенската джаз организация, или как се бъде точно, на Анатолий Вапиров, организира един концерт голям в началото на юни. Тук сега в момента нови заявки има за юни месец за концерти в двора на музея. Едновременно с това трябва да бърна внимание, че много добре се развива през последните години дворът в Морската градина на Природно-научния музей,
като тази година се организира една много интересна атракция с динозаври. И така че спектаклите ще бъдат разпространени във всички почти обекти на Варненския музей. Включително това се мъча да накарам така, че хората да използват за такива цели и малките терминалдия, с които са специална сцена направена. Така че идеята е да се тези спектакли да се провеждат почти във всички места, които е възможно и където хората имат желание да ги посещават. Чуждестранните туристи, какви са ви очакванията за потока тази година? Ако го се отнесем към миналия, защото бранша е много оптимистично настроен, пък и реалните показатели показват така резервации от сега. Ами опита ми колко години вече станах директор и наблюденията като археолог и като така служител на музея показват, че тези връзките между туризма, посещаемостта на курортите и посещаемостта на културните мероприятия никак не вървят успоредно и не са паралелни. Защото миналата година всъщност музея не направи кой знае какви нови приходи от броя на туристите, защото груповите туристи изчезнаха. Тези големи групи, които се бореха с автобуси, почти не се появяват вече. Големи фирми, като те, които са черноморските круизи, изчезнаха, няма ги дунавските круизи. Явно по курортите идват туристи, които нямат голям интерес към много културни мероприятия. Това ще видите, че става дума не само за музеите, това става дума и за културните дейности на общината по варненските фестивали. И си мисля, че това не е само, че рекламата е въобще, ето правим традиционната реклама, която може и по интернет, и по сайтовите, но миналата година всъщност посещаемостта беше по-добра от по-миналата година, но не се вдигна както туроператорите отчетоха и туристическите фирми отчетоха 15%, над 15% завишаване на броя на туристите. При нас не се отчети такива суми. Но все пак беше по-добре, отколкото по-предходната година, защото тогава беше много зле туризма. Може би тогава пък за пръв път спряха круизите. Черноморските круизи изчезнаха тази година, пак няма да има круизи черноморски, дунавските круизи ги няма. Така че при нас това са едни много основни пера. Това са над 20 до 40 хиляди души туристи, които бяха с круизите. И които пък са възрастни хора, които така имат голям интерес. Те са дошли на... Те обикалят, не ходят на плаша, те идват да гледат интересни неща. Затова идваха в музея много често. Но сега това нещо отпадна. Но за сметка на това пък се разви така посещението на учебния музей в архическата сграда на Архическия музей. Учебния музей е доста широко посещаван от ученици, от деца, които имат интерес. Увеличи се посещаемостта и на Римски термин, както направихме тази посетителски център. Може би покрай него и това, че така се смени състава, там се направиха над три пъти по-голямо посещение, колкото предходните години. Кои са археологическите обекти в областта, върху които ви се иска да работите? Да работим като, като археологи. Археологически обекти, да. Те, в областта има толкова много обекти, но за сега най-интересните ние ги работим в момента. Между другото, една много интересна крепост има над град над село Кранево. Средноиконната крепост Крания, една огромна крепост, която доскоро беше военен обект, така че не беше посещавана много от иманерите, но тя се пада, за съжаление, в Добрички окръг, Добричка област. Иначе, по принцип, тук дейността много сериозно се работи в тези обекти, които са дългогодишни, които не могат да се изчерпят. Пък и ние не можем да работим с многото ръце на много места. Аз, примерно, работя на две места в Петричкалев, в Долаврен, над село Разделна, изключително интересна крепост и може би още 3 или 4 години ще довършваме крепостта в Екстеноград Кастрици. Като и ще бъде всъщност тя, ако завършим до живота здраве до 3-4 години, ще бъде единствената изцяло проучена средновековен град по нашето Черноморие, който не е застроен и който няма съвременни дейности в него, в който има само един парк и който и на сграда, една крепост, която ще видят хората как са живели през 14 век по морето, един град средновековен с пристанище. Хората, колегите работят и те не малко, но за един сезон, 2-3 обекта имайте предвид, че варненските археолози, за разлика от други места, работят много усилено през цялата година, защото сега в момента започват разпроучване в централната част във връзка с новите инвестиционни намерения. Ако сте забърнали внимание, че сега започна много усилено строителство отново, значи бизнес със строителния бизнес вече тази криза, в която беше изпаднал, се е сменило положението и сега в момента за този месец се очакват 3 обекта във Варна да се купаят, да се проучват, защото се намират в резерват Одесус. Щом се намират в резерват Одесус, ние ги проучваме до основи. Така че работата не спира по принцип и цяла година до сега сме проучили може би около над 15 обекта в града.
Варна посрещна първа пролет с нова цветна пластика. Тя е поставена на пешеходната зона на булевард Княз Борис I до мястото за срещи, които всички наричат Севастопол. Скулптурната пластика е наречена Разходка и е дело на художника Веселин Костадинов. Фигурата представлява жена, която бърза за среща или за разходка. Съвременната пластика вече привлича любопитните погледи на хората, които се опитват да разгледат. Фигурата е висока 2 метра и 20 сантиметра, изработена от месинг и цветни стъкла. Това е втора пластика на Веселин Костадинов по централната пешеходна зона на града. Той е автор на фигурата на един от най-известните архитекти на Варна, Дапко Дапков. Тази година сред приоритетите на общината е програмата за естетизация на градската среда. Тя предвижда изграждане на нови паметници и поставянето на интересни, дори необичайни художествени пластики в града. А самата нея ще можете да видите в новините след малко. Ако всичко върви по план, до лятото на 2018-та Варна може да има паметник на моряка, заяви за Черно море капитан далечно плаване Димитър Димитров, председател на фондация Морски съдби и заместник председател на Българската асоциация на морските капитани. Знаете, тази идея за паметник на моряка се обсъжда от години. Къде да е, каква да е визията и така повод е за творчески спорове. От началото на март тече конкурс за идейни проекти за паметника. Той ще продължи до 31 май, а до 20 май последния срок за записване за участие. Проектите ще бъдат представени на 15 юни в зала Варна на общината. Одобреният проект за паметника в първия конкурс не се реализира заради разногласия, свързани с визията и мястото на монумента. А именно вълноломът. Капитан Димитров не очаква да има проблем с финансовата част от реализацията на проекта. Фондация Морски съдби има ясен план за финансиране на идеята, като основната част ще бъде от дарения, подробности и по тази тема в новините. А когато се обсъждат проектите, екипът на предаването ще проследи финалната част на конкурса. Островът под Аспаруховият мост ще бъде превърнат в бизнес зона. С помощта на държавата ще бъдат привлечени инвеститори от сферата на високите технологии. Меморандумът беше подписан днес. Вижте подробности. Меморандум за сътрудничество беше подписан между Община Варна, Националната компания Индустриални зони и Транзитната търговска зона. Целта е привличане на инвеститори и създаване на зона за развитие на високи технологии. Подобни проекти са съдействието на Националната компания Индустриални зони, която е собственост на Министерството на икономиката, вече са реализирани в София, Бургас, Русе, Видин и Свиленград. С тази формула съм убеден, че инвеститорите ще получават в максимална степен гаранция за своите инвестиции в Варна и в региона от една страна. От друга страна, изключително бързо обслужване във всяка една стъпка от инвестиционният процес, защото в случая се явяват като гаранти и общината, и държавата. Ние помагаме в привличането на инвеститори, помагаме в създаването на добра инфраструктура в самата зона, така че инвеститорите да се чувстват комфортно и да започнат работа сравнително бързо. И при едно сътрудничество на местната власт, където голяма част от административната тежест пада през развиването на инвестицията, заедно с централната власт, която представлява Министерство на икономиката и над нашата помощ, помощта на Българска агенция за инвестиция, мисля, че ще създадем един много добър модел, който да привличим инвеститори във Варна и да направим една дългосрочно успешна компания и дългосрочно успешно развитие в този регион. Мястото е островната промишлена зона под Аспаруховия мост и ще обхване терени около 350 декара, общинска, държавна и частна собственост. Основен акционер при нас са национални. Това се разделяме до следващия понеделник в 17.30, когато вече изборите ще са минали на 26-ти. Телевизия Черно море ще има изключително богата и разнообразна информационна програма в неделния ден. Бъдете част от нашия информационен поток. Ще имаме импровизирано студио, знаете, в районната избирателна комисия, която традиционно се помещава в Двореца на културата и спорта, както и на площад Независимост. Много емисии.